Здравейте хора, днес ще играем Лори, който ни гони и тук то. Христос, мога да те съживя, чакай, идвам. Хелп! И аз тук що хора умрях от Лори. Лорис Найтмер. Лори с Найтмер ще играем хора. Викторе, бързо на втория етаж съм. Ето тук, това съм. Майко, важно. Не сме. Лорито ме хвана. Лорито ме хвана. Защо? Хора, трябва... Чакай, може да се ревайвнем и така? Трябва. Не. Трябва някой да ни ревайвне. Не, аз умирам. Не. Крис. Има ли Roblox? Аз съм дух! Ето ме! Виждаш ли ме? Да. Ама защо ми е си фекан? Хора, в момента съм дух. И аз умрях. Май ще трябва да започнем от начало. И без това футбол трябва да сме тук. Вече това ли си ти? Да. Даже не мога да минавам през стени. Тъп. А! Стана! Кое? Аз започвам от начало. Чакай ме, къде си? Не знам, аз тук отивам да ревайвам телевизорите. Тук е писал, че се ме ревайва за 5 часа. Аз тук започвам. Аз тук започвам. Нещо мисля, ще бъде, може би, да превъртим цялата Fortnite. Да. Защото ако искате още страшни игри. Не. Да, хора, пишете, ако искате страшни игри. Просто тук Лори бая ви видя и... Кристиането ние сме имали. Какво? Тук Лори бе да ме видя сигурно. Аз тук съм на двора. Дайте да затворим. Ние сме имали спит. Да, ти това да го знаеш, аз ти се уха бълко. Лори. Хора. Лори! Майко. Ще се живе. Хора, аз съм в шкафа. Хора, ето ме. Аз съм... Телевизор! Хора, аз съм някъде. Добре, Лория няма. Сега зареждам телевизора. Тук има една шахта. Хора, аз минавам през шахтите. Телевизор. Хора, аз този телевизор го зареждах. Крис. Аз тук зареждах един... Това е моят телевизор, който зареждах преди малко. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... О, не, какво е това? Скил чек. Оу, скилвам. 16... Какво направя скилва? Не. Нямам скил. Не, чакай, не. Май се Лорито ме знае. Не, нещо не знае. Ще се видим след малко. Хора, ще се видим след малко, когато да не ги на този телевизор. От мен за сега чао. Хора, завърнах се и тук направих 2 телевизора само аз. Намерих Лори. Аз не намирам Лори, това е хубаво за мене и ни оставах 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Не. Какво стана? Хора, има някаква анимация. Хора, мисля, че тук що провалихме Лори. Тя май ни убива в Мисля, че ще трябва да играем в начало. Ето, днес сме начало. Аз на кое място съм? В трето. Не знам. Не вкусъцата просто. Ето. Тук избираме мап, ние сме наутаки. Има училище и хотел. Не хотела. Представете ни хотела. Хотел! Хора, като се телепортираме на хотел, ще се видим. Хора, продължаваме.
Като Викторе Лори. Лори може да използва асансьор. Като Викторе Лори. А, Викторе, това съм аз, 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 това съм аз! Не, ти сега ме виждаш мене. Слушай, специално. Не убих някой. Айде, убих някой. Не, това съм аз! Това съм аз! Пуска ти кажа, че ти май си единственият. Това ти мисля. Айде, двама убити. Ми хора, аз тук ще седа. Хора, аз тук ще... Видиме след малко, когато намерим още някоя жертва. Ми хора, аз тук ще седа в храсте и ще се видим след малко. Хора, продължаваме. Като Виктор беше Лори. Ама ти имаш ли някой? И сега... Баби, оти да се обличаш ти, бабо. Сега хора, тук сме с мисти. Така. Добре. Хора, продължавам докато Лори ни говори, защото получи се някаква грешка с миналото видео, но ние ще ги свържим, защото сме прота. И тук в Лори сме прота. Само излязоха Лори. Хора, излязоха Лори тук отзад. Лори нямаше виждане. Хора, дали аз съм Лори? Оф. Май аз съм Лори? Не, няма да съм Лори сигурно. Не съм ничего нещо. Хора. Тук Виктор си обработва видеото. Не си го обработва. Точно съм. Дай просто. Само някакъв лак, който е такъв фетш. Това там е сега. Търа готов ли си? Чайте да намалим музиката. О, хора. Викторе, моля те, ама явно един е платил Robux за скин. Платил 49 Robux за този скин. Дай. Май е ненормален. Що бе ненормално? Не е нормално. Просто хареса играта. Ето го. Ето го. Аз ли съм Лори? Не съм аз. Не съм аз Лори. Защо не съм аз? Аз съм Лори! Хора, аз съм Лори! Хора, аз съм Лори! Хора, аз съм Лори! Сега тук ще се хора, тук има тренировъчната арена. Хора, спомнях се. Хора, почваме да и гоним. Само. Може да използвам различните мечени. Опа, един е убит. Че е само хора е малко. Позади. Започвам да тичам.
Почвам да бегам, бате. Дай бу. Не бе, то май свинчи. Айде, и двамата са бед. Жуто. Да се лори инсейн. Какво значи? Наистина ли не знаеш? Наистина ли знаеш? Да, там. Просто се справиш. Да, разбира се, че се правя. Тогава какво значи инсейна, да кажи? Че е направо невъзможно. Как е възможно? Инсейн знаеш, че е много яко и много... Аре... Шут, къде са те? Кои? Е, тук ще... Всичките ли съм ги убила? Трапвам едно трапче тук. Те могат да минават през такива работи. Ето ги всички. Nightmare World. Не, нямам. Те имат спид, аз нямам нищо. Да продължава да ги годи. Да, ти нямаш нищо. Всъщност имам Demon World. Ето и веса, който помага. И по-бързо. И за това убих двама. Даже трима. Тебе, защото си бил това. Трима. Трима убих. Много си добър. Признавам те за майките. Или не, Бре, защо? Аз пък те признавам за най-слабия. Защо? Защото те ме признавам за най-добрия. Тук са направили телевизора. Ти не знаеш как се играе Лори. А вече готов ли си с това? Как е не? Какво правиш? Снимай. Какво? Работвам. Толкова ли време отнема да напишеш едно заглавие? Няма какъв тома, бе. Болницата? Каква болница? Той има болница ли? Е много ясно. Мой. Аре, Джойка е по-бързо. После ще се го оправиш. Викторе, Джойка е. Чакай. Ма ти нарочно правиш сега, за да не съм аз Лори. Какво правя? За да не съм аз Лори, когато ти играеш. Аре, идвай. Чакай, Крис. Написа ли си заглавието? Значи едно заглавие 1 час. Виктория, едно заглавие 1 час. Хора, това беше от мен и от... Чао. Чай от мен. Докато завъртя колата. Абонирайте се и за моя Victory BG Clips. По-добре се абонирайте за моят канал.